в поредния епизод. Шегал се, в първи епизод на нека да играем Clash of Clans. Да играем Clash Royale с Spider-Man CGVG. Както виждате, съм на 0 купи, на 0 и съм само първа арена. Само съм минал тренинга и нямам силни карти. Това са. И започваме една нова поредица на нека да играем Clash of Clans. Това е игра за мобилни игри. Ще направя нова поредица за мобилни игри. Също може да играя също и Clash of Clans. Аз тази игра съм я играл на телефон и съм бета арена на телефона си, но искам да започна и на... И вие да го гледате, защото на телефон не знам как точно да снимам. Така, този ме е бил от всякъде, просто това се е чиста гибел. Да, това се е чиста гибел, защото той беше доста силен и имаше принци всякакви такива. Това е заради слаб интернет. Така, да видя, това може ли да... Това искам да го отделя. Така, да продължаваме. Айде. Много скъпо. Този е мъртъв, чакайте само като погледам. Не е мъртъв. Не го ли познах? Айде. Ох. Айде. Почему атаката? Още, че той ми взе една кула. Не знам, защо не мога нещо, трябва да се концентрирам. Още съм в никой клан, но скоро ще влезна, където ще игра с Jack Toxic и Hop Hop Bunny и с такива. След това ми е много важно да игра да спечеля. Така... Продължавам на там.
силата. Сега с глава но с доста малко. Ах, колко слаби карти просто имам. Ако този нещо се защити... Ей, 20 секунди. О, да. Така, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и започваме. О, да. Приятна и сладка победа. Yes! Така се прави. Така... О, лъчка. Ще се взема. Просто... Тя е за сега за тези арени е доста силна. Така. На по-долните арени е така по-хубаво да си взема карти. Айде, това е доста хубава атака. Но май повече за защита. Така. Ох, този има... Тази. Айде, чао. Саме просто чета на целта да набия някакъв демидж и да не умра. Много лошо. Трябва поне една коса трябва му взема. Ох, от това не ме е страх. И от това там почти няма да ме взема. Или греша. Така. Ами хората
това беше всички от този епизод. Аз бях Спайграс GBG. Следете го с приятели и нови срещи. Абонирайте за мен, ако ви харесва това видео и нови срещи. Абонирайте мен да ме следите всеки ден и на нови срещи. Чао!